Добро утро с Посветил нас в 8 сутринта. Динамична зимна обстановка в страната. Има авария в електрозахранването в тунел Кочериново на автомагистрала Струма. Все още е спряно движението на тежкотоварни автомобили по автомагистрала Тракия. Там снежната покривка и на територията на област София е около между 10 и 30 см. По-обилен е снеговалежът в района на Витиня и Искърското дефиле. Магистрала Струма е почистена, обработва се вече и третокласната пътна мрежа. Петрохан е проходим при зимни условия. В момента вече се обработва и третокласната пътна мрежа до малките населени места, така че мисля, че сутринта ще започне нормално за цялата област. Закъсали тирове в момента на Витиня ги изтеглят колегите и след като бъде освободено платното, ще пуснем движението. На Хаинбоаз продължава да вали. Тежкотоварните камиони могат да преминават само с вериги. От пътна полиция ги отбиват. Обилният снеговалеж заедно с снегонавяванията затрудняват работата на снегопочистващите машини. Имаше един така турски гражданин с закъсал, аварирал по-скоро тежкотоварен автомобил преди върха, което създаде така предпоставка за препречване на техниката, да се го почувства техника и затруднение на движението, но своевременно беше отстранен от лентата и се дърпан до върха на аварийна площадка, за да може да се отстрани аварията и съответно да продължи. Прохода Чипка също е проходим при зимни условия. Забранено движението на камиони над 12 тона. Областното пътно управление следи обстановката и обработва настилките срещу хлъзгавости, заледяване, за повишаване безопасността на движение. Ако метеорологичните условия го изискват, е възможно затваряне на определени участъци за почистване и обработване на настилките. В Стара Загора е обособен паркинг за камиони, ако бъде затворен проходът на Републиката и се налага да изчакат. Полицията е осигурила допълнителни екипи, които ще действат при въведена временна организация на движението. Започва втори етап на вакцинационния план в страната. Ваксини ще бъдат поставени на възрастните хора в домовете, както и на персонала в тях. А данните на един информационен портал показват 827 са новите случаи на коронавирус у нас за последните 24 часа. Положителни са 5,3% от направените 15656 теста. В болница се лекуват 2818 пациенти, от които 281 са в интензивни отделения. Като излекувани за денонощието са отчетени 868 души, починали са 36. През последните 24 часа са вакцинирани 2324 души. Така общият им брой става 29122. И към COVID-19 по света, изпълнителният директор на Световната здравна организация Тедрос Гебрейесус ще говори пред Съвета на Европа. Напрежението между Европейския съюз и фармацевтичните фирми нараства заради забавянето на доставките на ваксини. Европейската комисия поиска надзор върху доставките за трети държави. Стана известно, че администрацията на Джо Байден планира да закупи допълнително още 200 милиона ваксини. Като 100 милиона от тях ще бъдат поръчани на Pfizer, BioNTech и Moderna, така САЩ ще си осигурят над 600 милиона дози, като се очаква крайните количества да пристигнат в страната през лятото. А след масово тестване на населението в Словакия, което е около 5,5 милиона души, стана ясно, че положителните за коронавирус проби са около 2%. От днес свободно могат да се движат лицата между 15 и 65 години с отрицателни тестове. По улиците на големите градове в Нидерландия беше спокойно след поредица бурни нощи на протести срещу COVID-мерките. В Израел и Ливан обаче напрежението ескалира и отново имаше сблъсъци между демонстранти и полиция. Още актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.